16 век. От Европа на запад потеглят кораби да завоюват нов свят – Америка. С мъже нетърпеливи да опитат късмета си, да се впуснат в приключения в нови земи. Те жадуват да прекусят непознати морета и да открият неизвестни страни, да намерят злато по време на експедиция високо в Андите. Мечтаят да проследят пътя на изгряващото слънце до Елдорадо и загадъчните златни градове. Диемавижън представя серийния анимационен филм «Тайнствените златни градове». Children of the sun, see your time has just begun. Searching for your ways through adventures every day and night. With the condor in flight, with all your friends in tow, you search for the cities of gold. Wishing for the cities of gold. Cities of gold. Cities of gold. Someday we will find the cities of gold. – 1532 Барселона, Испания. В дъжда. Естебан! Естебан! Естебан, къде отиваш? Ще станеш вир вода. Няма, не се тревожи. Веднага се връщам. Господи, спести му огорчението от този свят. За щастие няма представа колко болен е отец Родригес. Чуйте ме внимателно! Ще ви направя предложение, чудесно предложение. Утре с Санчо отплаваме за новия свят на борда на Есперанса, за да открием Златния град. Приказния Златен град. В този град всичко е злато. Улиците, къщите, дори покривите. Улици от злато. Къщи от злато? Да тръгваме. Педро, в този приказен град и бирата ли от злато? Ще пукнете от жажда. Не, казвам ви самата истина. Вложете парите си, инвестирайте в това. Помогнете да намерим Златния град. Помогнете. Ще получите 100 пъти повече от вложеното, дори 1000. 100 пъти повече. Да, след няколко години, когато корабът Есперанса се върне, ще бъде натоварен с злато. Ще скърца под товара му. Разбирате ли, ще има купчини от злато, високи колкото планината. Предпочитам да хапна и да пия на днес, отколкото да гледам чашата и да мечтая за злато, което може да не видя. Добре казано, мечтите не са за мен. Приятели, някой да е виждал Естебан, търсих го навсякъде. Естебан? Естебан, не. Това е златна възможност. Толкова злато. Знам, че Естебан често идва тук, да слуша за вашите пътешествия. Колко време не спира да вали в Барселона? Детето на слънцето трябва да направи нещо. Кое е това дете на слънцето? За какво говори той? Приятели, въпросът е сериозен. Празникът в чест на отплаването на флота скоро ще започне. Само той може да ни помогне. Естебан! Разбира се! Да го помолим да накара слънцето да изгрее. Той може да го накара. Град Барселона е готова да даде награда на този от вас, който ми помогне да намеря малкия Естебан. Наградата е къс злато. Злато? Злато? Намерете го! Намерете го! Ей, чакайте малко! Кажи ми, кое е това мистериозно момче? Той е сираче, отгледано от отец Родригес, свещеникът от катедралата. Не го познавам, не знам нищо. Да намерим момчето! Санчо, чули? Къс злато! Ей, чакайте ни! Чакайте!
Къс злато. Можеш да излезеш от скривалището си. Вече сме само ти и аз. Значи и ти си малкият Естебан, детето на слънцето. Как разбра, че се крие там? Лесно, видяхте. Подаваше се зад онази бъчва и слушаше историите им. Ще ме предадеш ли за къс злато? Да те предам, аз? Не се бой. Нямам намерение да го правя. Не предавам хората. Още по-малко за мизерно парченце злато. Онзи златен град, за който говорят, дали наистина съществува? Да, съществува. Тогава сигурно знаеш къде е. Само да бях сигурен. Но още никой не е бил там. Ти? Наистина ли си ти? Чакай. Естебан, чакай. Преди малко някой спомена отец Родригес, свещеникът от катедралата. Отче Родригес, трябва да си почивате, отче. Не се тревожете. Отидоха да търсят Естебан и да го върнат при вас. Те не трябва да му се сърдят. Той е малко момче и кипи от енергия. Има нужда да потича наоколо. Малко е палав, но има благ характер. Искам да говоря с Естебан. Трябва да говоря с него сега, преди да стане късно. Естебан, Естебан. Да, отче. Ей! Какво е това? Достатъчно! Гаделичкаш ме! Спри! Ето го! Естебан! Хвалете го! След него! Ето го! Насам! Ето го! Дръжте го! Естебан! Естебан, веднага слез долу. Няма! Елате да ме хванете! Пуснете ме! Нямате право! Естебан, май нямаш желание да участваш в празника на града. Пуснете ме! Нямате право! Пуснете ме, ви казвам! Естебан! Естебан! Вие сте побъркани, всички до един. Кой ви каза, че мога да накарам слънцето да изгрее? Естебан! Искаме слънце! Накарай го да изгрее! Хайде, Естебан, бъди добър. Зарадвай ме. Виж, нейно величество, кралицата е на балкона. Естебан! Искаме слънце! Молете колкото си искат. Слънцето няма да изгрее.
Капитан Перес, това е момичето, за което ви говорех. Да, командир Гомес, момичето инка, което преследваме. Малката Зия казва, че разбирала писмеността на инките. Губернаторът Писаро много разчита на това. Мендоса ще се погрежи за всичко. Планът ще бъде изпълнен перфектно. Мендоса? Да, командире, той е идеалният човек за тази работа. Би направил всичко за злато. Не! Престанете! Спрете! Спрете това! Вие ми се свят! Тук е много високо! Страх ме! Свалете ме долу! Искам да сляза! Вие ми се свят! Свалете ме! Естебан, успокой се, не упорствай. Помоли слънцето да изгрее. Естебан! Помоли го да изгрее. Искам да сляза! Хайде, Естебан. Хайде. Не искам! Искам да вали! Да продължава да вали! Да вали из ведро! Не искам никога да спира да вали! Свалете ме долу! Може да ме удари гръм! Слънцето изгря! Браво, Естебан! Браво! Нищо не разбирам. Ти успя, Естебан! Браво! Веднага свалете момчето! Отец Родригес е зле и го вика! Какво? О, не! Отец Родригес! Татко! Естебан, наистина ли дъждът е спрял? Да, Естебан, винаги съм знаел, че си по-различен от другите деца. отче, не знам за какво говорите. Естебан, трябва да ти кажа една тайна преди да е станало късно. Слушай какво ще ти кажа. Преди 12 години Магелан се върна от околосветско пътешествие. Когато флотилията му плавала в Тихия океан, се разразила буря. Вижте там! Потъващ кораб! Помощ! Помогнете ми! Помощ! Там има мъж! Трябва да го спасим! Не можем! За малко самите ние да потънем. Вижте! Някой скочи да го спасява! Кой е този? Нямам представа! Смел чагата, който скочил в морето, не успял да спаси мъжа, но спасил детето. Това си бил ти, Естебан. След като си бил спасен, самият Магелан те взел на ръце. Случило се чудо. Бурята отихнала и слънцето изгряло сякаш в отговор на усмивката ти.
Това е момчето, което спасих. Няма съмнение. Това е същото дете. Естебан, момчето ми, Бог ти е дал тази необикновена дарба. Трябва да я използваш само за да помагаш на тези, които се нуждаят от нея в новия свят. Никога не забравяй. Татко! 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 Татко, какво се случи с теб? Естебан. Естебан. Не се страхувай. Казвам се Мендоса. Естебан, удари часът. Трябва да вземеш най-важното решение в живота си. Дойде време да напуснеш Барселона. Баща ти беше смел човек. Той не би се поколебал. Какво? Познава ли сте отец Родригес? Имам предвид истинския ти баща. Този, който те държеше и те даде на моряка скочил в морето. Аз бях този човек. Виж, ето доказателството. Кое? Това ли? Погледни. Това е другата половина на медальона, който винаги носиш. Нямах право да го правя. Взех го след като те спасих. Чакай, чакай, няма да ти го дам просто така. Но той си е мой. Цели 10 години правя проучвания за него. И съм почти сигурен, че е от един от загадъчните златни градове. Златните градове ли? Точно така, момче. Също така предполагам, че и баща ти произлиза от някой от тях. Градовете в новия свят, отвъд океана. Ще вземеш ли решение да дойдеш с мен, Естебан, момчето ми? Къде? Не знам къде се намират златните градове. Естебан, никой не знае. Ние ще сме техните откриватели. Трябва да ти кажа, че след като те спасих, баща ти изчезна сред вълните. Възможно е да е успял да се спаси. Какво? Наистина ли вярваш, че баща ми е жив? Може би живее някъде там отвъд огромния океан. Чуй ме. Аз съм навигатор в флотилията на губернатора. Утре отплаваме към новия свят. Ако искаш, мога да уредя да дойдеш с нас. Ако смяташ, че си достатъчно смел за такова дълго пътуване, утре потегляме. Да замина утре просто така? Помни какво ти каза отец Родригес. Трябва да използваш специалната си дарба, за да помагаш на хората в новия свят. Какво ще кажеш? Ще те чакам до вечера на Кея. С Богом, татко. Вече нямаш нужда от мен. Още го няма. Няма да дойде. След няколко часа ще се съмне. Естебан, ти взе правилно решение. Качвай се, хайде. Всичко е наред. Спят като умрели. Надявам се, че си взел оръжието им. Дадохме им достатъчно вино. Ще спят цяла нощ.
Естебан, ела с мен. Ще отплаваме след няколко часа. Щом излезем в открито море, ще дойда да те взема. Тогава не могат да те свалят. Добре. До тогава. Какво беше това? Има ли някой? Ти? Следващия епизод. Естебан се крие на борда на Есперанса, който потегля към новия свят. С него на кораба е момиче инка на име Зия и Мендоса, тайнствен човек, за когото казва, че се интересува само от злато. Дали Естебан ще бъде разкрит по време на бягството си? Ще разберете в следващият епизод на Тайнствените златни градове. Естебан се отправя да търси златните градове. Преди около 600 години европейски изследователи кръстосвали новия свят в търсене на същите златни градове. В онези дни те вярвали в съществуването на Елдорадо, приказно златно царство, скрито някъде в планината. Надеждата им се подхранвала от откритите златни дрънкулки и фантастичните истории, разказвани от индианците. Векове по-късно, когато хората престанали да търсят Елдорадо, в дебрите на планината били открити множество останки от древни градове. Идеята за Елдорадо може би произлиза от друга легенда. Не за златно царство, а за златен човек. Преданието разказва, че в планината живеел цар, който в определени нощи покривал цялото си тяло в блестящо злато и се гмурвал в свещено езеро, като покривал повърхността му със слой от златен прах, докато от брега поданиците му хвърляли смарагди и скъпоценни камъни. Истории като тези изпращали изследователи от Европа все по-навътре и по-навътре в континента, в търсене на злато. Но за местните, слънцето било техният бог. Те отправили молитви утрето отново да се покаже и да грее над тях, както днес.
В някои селища принасяли дори хора в жертва на техния бог Слънце. Често избирали най-красивата измежду девойките, която опоявали и убивали. Но независимо от това, те успели да построят великите златни градове на почти недостъпни места. Дали Естебан ще успее да ги види? Ще трябва да почакате, за да разберете. Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Тайнствените златни градове», представен от Диема Вижън. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Христина Ибришимова, Ангелина Славова, Петър Чернев, Николай Николов. Преводач Златина Тенева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Wishing for the cities of gold. Someday we will find the cities of gold. Cities of gold. Children of the sun, someday soon you're gonna find that your destiny holds the secret, holds the key.